Почти 10 минути изминаха след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV в първия работен ден за тази седмица, 13 март. Може да ни гледате освен в телевизионния ефир, да ни слушате и в радио ефира. София на частота 101,1 МГц. Работим по вашите сигнали. Ето и още един такъв. Темата е именно по зрителски сигнал, който ни беше изпратен в платформата Аз Репортера. Видеото ни е изпратено от Венцислав Козов, който е пътувал във влака София Силистра на 10 март в петък. Оказа се обаче, че местата са крайно недостатъчни и затова нашият зрител, както и десетки други пътници, се е наложил да стоят прави. Защо се стига до тази ситуация? Виждате в момента кадрите. Едно неприятно пътуване със сигурност, не особено комфортно. Петър Антонов сега проверява темата и ще разберем защо се е наложило да има толкова правостоящи пътници във влака. Пепи, добро утро. Добро утро, Злати. Ние сме на централната ЖП гара в София, където в петък нашият зрител Венцислав Козов пътува от Пловдив към Плевен. Тук в столицата обаче той се прикачва на влака за Силистра, за да стигне до Плевен, но когато достига до вагона, установява, че вместо да се подготви за едно удобно и комфортно пътуване, място в вагона няма. Композицията разполага само с два вагона, място за хората, които решават да пътуват към Силистра и на всички дестинации до Силистра места няма. Те стоят прави в коридора, някои от тях сядат и в коридора. И така композицията заминава тук от столицата по своя маршрут. Но как продължава пътуването до Плевен, вижте разказа на Венцислав Козов сега. След като стигнах във влака, като скачих, изобщо нямаше никакво свободно място. Влака имаше два вагона. Беше претъпкано много хора. Правостоящи, може би, не знам колко, но много бях. След Своге все още имаше правостоящи хора, това някъде може би час и половина имаше. Докато беше с много хора във влака претъпкано, контролер нямаше. Едва когато вече имаше свободни места и може да се седне във влака, едва тогава мина контролер да ни провери. Това беше след Мездра, може би, не знам. Хората казваха, че това не се случва за първи път в този влак. Случило се и друг път. При рязко спиране хората се държаха един в друг. И така чухте разказа на Венцислав Козов за пътуването тук от София до Плевен. Сега търсим отговорите на въпроса защо композицията заминава само с два вагона. При нас е Анатолий Атанасов, директор оперативна дейност към Български държавни железници. Добро утро, господин Атанасов. Добро утро на зрителите на BTV. Защо влакът заминава само с два вагона при толкова много пътници? Ситуацията е следствие на повреда на вагон. Вагона е изваден от състава на влака. Не е имало здрав вагон, с който композицията да бъде попълнена и поради тази причина влака е заминал само с два вагона. Кога се установява тази повреда на вагона? Имаше ли време за реакция да се намери друг вагон, който да бъде закачен към композицията? Ситуацията възниква в последните минути преди заминаването на влака, което прави трудно попълването на състава на влака и заминаването му на време от гара София. Нашият зрител обясни пред нашата камера, че пътниците, които са пътували в този момент по дестинациите към Силистра в тази посока, казва, че това не за първи път се случва. Специално за този влак, за тази година, мисля, че е първа ситуация. Рядко имаме такива ситуации, в които не мога да попълним съставите на влаковете. Правят ли се, взимат ли се обаче допълнителни мерки в петък, когато е ден преди почивни дни, има засилен пътникопоток за допълнителни места в влаковете? Да, точно в петък имаме повишен интерес от пътниците да пътуват с нас. Даваме някъде около 7-8 вагона увеличение на влаковете. По кои дестинации? За Варна, за Бургас, за Видин. Добре, да кажем и като цяло, има ли засилен пътникопоток с железопътния транспорт? Да, за миналата година отчитаме ръст на второ тримесечие пътници спрямо първо около 49%, а за тази година, януари, тази година спрямо януари миналата година, около 38% ръст на приходите. Предвид този засилен брой пътници, повишен брой пътници, какви допълнителни мерки се вземат за влаковете? Има ли като цяло увеличение на местата за големите дестинации, големите градове?
Да, правим всичко възможно да попълним състава на влаковете с увеличение съгласно плана за композиране на влаковете. Да кажем от друга гледна точка, подобрява ли се услугата? Очевидно има интереса към този вид услуга. Подобрява ли се тя и какво конкретно се прави? Това, което се прави от началото на годината, е стартирана поръчка за ремонт на 10 вагона. В момента се извършва поръчка и с избор на изпълнител вече в последна фаза за претапициране на 70 вагона и очакваме скоро да обявим обществена поръчка за ремонт на 167 вагона. Предвид ремонтите, които се предприемат, подобряването на услугата, могат ли пътниците да очакват и покачване на цената на билетите в такъв случай? Съжалявам, но за това не разполагам с информация. Добре, господин Атанасов, предстоят великденски празници. Знаем, че тогава обикновено има също засилено пътуване. Много хора избират да пътуват с влак по различни места. Какви мерки се предприемат за тогава? Могат ли да бъдат хората спокойни, че ще има достатъчно места във влаковете? Ще направим всичко необходимо, да осигурим необходимия брой вагон за празниците, за да може хората да пътуват нормално. Един последен въпрос ще ви върна ситуацията с влака за Силистра от този петък. Нашият зрител каза, че кондуктор не е минал до Мездра. Това е около час и половина пътуване. Защо не са проверени билети на пътниците на такова голямо разстояние? За сега не разполагам с такава информация. Ще извършим проверка и ще, ако колегите са допуснали такова нарушение, ще понесат дисциплинарно наказание. И последно можем ли да успокоим хората, които този петък ще пътуват по същата дестинация, че проблем с местата във влака няма да има? Да, ще направим всичко възможно до следващия петък да нормализираме броя на здравите вагони и влаковете да заминават съгласно плана за композиране. Много ви благодаря за този разговор. Анатолий Атанасов, директор оперативна дейност към Български държавни железници, с коментар за това, защо се оказва, че в петък, когато хората избират да пътуват с влака за Силистра, свободни места няма. Чухте технически проблем в един от вагоните, но за тази седмица проблемът ще бъде решен и места ще има, успокояват от БДЖ. Злати. Епи, благодаря ти. Искрено вярваме, че този случай ще остане прецедент и че сега точно в навечерието на светлите празници няма да се повтаря тази ситуация и наши зрители